Кайзера не е това и друга, защото Кайзера не е това. Кайзера търси нещо си негово. Мама не са къде. Трябва да снимаш. Това е софийската дружина. Група софийска другари. София на Пловдивската история. Брестничка. И Майя отзад тя. Так че ги загубих. То беше величествен ден. Майя. Те сами ще дойдат, не дойдат. Те ще дойдат. Снима през това време буро. Кайзер, очакват! Кайзер! Айде тука! Лети, куче! Кайзер! Ето твой приятел! Айде, Кайзер! Хайде! Муба, ходи, Кайзер! Не му се играем.